Но да издигнеш ръцете си тази сутрин и кажеш: Господи, тук съм за да ти почитам, Тати. Тук съм, Господи, за да ти почитам. Тук съм, Тати, за да ти почитам, Господи. Боже, ни ти благодарим и за любовта ти. И ти благодарим за Твоята любов, Агапе. Любовта, която дълго търпи. Любовта, която ни завижда. Любовта, която не се превъзнася. Любовта, която е безусловна любов. Боже, ние ти отдаваме място в сърцата ни тази сутрин. А те ние ти отдаваме място в сърцата ни. Отдаваме ти място в сърцата ни. Знам колко хора усещате, че Господ не прегръща тази сутрин. Колко хора усещате, че Бог не прегръща тази сутрин. Той е в твоята слабост. Той е в твоето объркване. Той е в твоята болка сега. И казва: аз съм Йехова Рафа. Бог изцелител. Бог освободител. Той идва сега с ясно помазание от всеки един на това място. Може, ние приемаме тази сутрин от Тебе.